Уважаеми зрители, сега ще ви разкажем за едни приказни младежи от Пловдив. Те са част от асоциацията Голям брат, голяма сестра. И още като чуете самото име, веднага ви става ясно, че ще се раздава добрина. От по-големите към по-малките. Доброволно и безвъзмездно. Хората от асоциацията не просто събират играчки и дрехи за децата от социалните услуги, а правят по-трудното. Създават менторска програма, в която тинейджери, чрез собствения си добър пример, помагат на децата да намерят своята посока в живота. През 2018 година дейността на Голям брат, голяма сестра става част от проекта Порастваме заедно, финансиран по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Но намира начин да продължи дейността си и след това, което е сигурен маркер на устойчивост. Повече за дейността на асоциацията ще ми разкаже нейният изпълнителен директор Лена Карналова. Здравей, Лена! Здравей! Разкажи ми сега, въпреки че аз знам, как работи всъщност асоциация Голям брат, голяма сестра. Асоциация Голям брат, голяма сестра България вече на 15 години. Т.е. самата организация е навлезнала в тинейджерска възраст. Понеже ти в анонса спомена, че основната част от нашата ядро са тинейджери доброволци, вече нашата асоциация е достигнала до тези години. Видяла е много, научила е много, но все още има накъде да се развива. Наистина ние се определяме като менторска организация с основен фокус доброволчеството. Промотираме гражданската активност, промотираме доброволчеството и се опитваме да правим младите хора креативни и наистина да ги развиваме. Тя всъщност програмата е американска, нали? Там започва... Точно така. Това е една много стара програма в Америка с повече от 100 годишна история. Развива се в много страни от целия свят. Има 19 официални представители в света на тази програма. Ние сме скромно малко клонче в България на тази програма. Абе, за децата, на които помагате, хич не е скромно и малко това клонче всъщност. Да. Разкажи ми как се променят децата, понеже ти имаш наблюдение върху всяко едно от тях, което е преминало през 15-те години от началото на асоциацията. Как се променят децата, които имат по-голям брат и по-голяма сестра? Които порастват заедно като част от проекта, подкрепен с европейски средства. През програмата са минали вече около 320 деца за тези 15 години. Отношенията, които имат с доброволците или с менторите, са много дългосрочни. Всъщност едно такова приятелство продължава между година, година и половина. И точно в това се крие успеха на тази програма. В дългосрочните взаимоотношения и нещата стават стъпка по стъпка, бавно, но това е всъщност гарантира някаква устойчивост на промяната. Наистина това гарантира промяната в децата, за което ме питаш. Да. А като цяло, какви са ползите върху децата, не може да се генерализира, защото различните деца имат различна потребност, идвайки в програмата. За някои това е да станат по-комуникативни, да имат повече приятели, да намерят своето място в средата, в която учат. За други е малко да се усмирят. Да, защото имаме деца, които са много агресивни, които са понякога и насилници в средата, в която учат. Така че децата имат проблеми с социализацията най-общо. Излизайки от програмата, те стават по-различни в позитивна насока, но зависимост с какъв проблем са дошли, промяната е различна. Така че при всички случаи тя е положителна и при всички случаи остават спомени за цял живот от това общуване с тяхните ментори. Разбирам. Тънък ли е леда обаче на доброволчеството според теб? О, да. И то по много причини. Бих казала, аз като ръководител на една доброволческа организация, ледът е много тънък, тъй като, за съжаление, в България все още няма никаква законова рамка на доброволчеството. Всички организации, които работят с доброволци, се водят от тяхни вътрешни стандарти. Това прави работата много рискова, както за доброволците, така и за организациите, така и за тези, които ползват доброволческите услуги. Тоест няма никаква рамка, с която да се облекат задълженията, отговорностите на доброволците, задълженията, отговорностите на организациите, застраховани ли са тези хора. Особено когато доброволците работят с деца, може да си представите колко отговорно всичко това и как в общи линии няма регулация, която да следи за качеството на предоставените доброволчески услуги. Това от една страна. От друга страна, когато работиш с доброволци, е много важно как ще поставиш границите, защото това са хора, които вършат работа. От друга страна, те не са платен персонал. И всъщност ти трябва да им вменяваш някакви задължения, да не бъдеш прекалено стриктен, да можеш да ги мотивираш, да не бъдеш да се отнасяш към тях като към служители. Да. Така че доброволческия менеджмент или управлението на доброволци е много сложен процес. Той се учи. Много ми напълниха душата твоите гости преди нас, защото
И момичета преди мен и преди това хората, които се занимават с фотография, няколко пъти споменаха думата доброволчество. Да. Но всички искат да имат доброволци. Въпросът е, че доброволците трудно се управляват. Така че и там леда е много тънък. Да. Трето нещо, което забелязвам в моята работа и не само напоследък, а и преди това, че все още в България няма достатъчно признание на този труд и не само признание на труда, ами уменията, които се придобиват по време на доброволчеството, все още не са достатъчно популярни и не се обръща внимание на тях. В общи линии, в другите страни, вече те са част от различни рамкови компетенции и се признава труда на доброволците като опит и когато се кандидатства в висше учебно заведение, много често се признава от работодателите, наравно с всички умения, които са придобити в формалното образование. Така че, да, леда все още е много крехък в доброволчеството, но при всички случаи вървим в правилната посока. Аз винаги съм казвала, че този тип доброволчество, в което даваш не пари, а даваш времето си, знанията си, е много по-ценно всъщност, отколкото даряването на финансови средства, което също е необходимо понякога, да, разбира се. Но кажи ми, според теб, менторите пък как се променят от работата си с децата? Защо това доброволчество е полезно и за двете страни? Бъдейки един ментор, ти първо учиш за живота като цяло. Ти второ учиш много неща за самия себе си. Ти предизвикаш себе си, защото за да застанеш срещу едно дете с нелека съдба и да му бъдеш позитивен модел за поведение, никак не е лесно. Ти учиш себе си на родителство, дори, понякога. Разбира се, не без значение работата в екип, защото доброволците понякога работят заедно, имат подготовка, която включва към някои проекти, преминават тренинги за подобряване на техните така наречени меки умения, които в днешно време са много важни. Научават се да бъдат търпеливи. Разбира се, научават се да бъдат по-асертивни. Научават се надски много неща, така че според мен, който веднъж е минал през менторството, той никога не е същия. Не. И при всички случаи това го е развило, но мисля, че най-добре мога да кажат хората, които са били през организацията, защото аз съм малко субективна. Да, ние след малко ще видим точно един такъв пример на отношения между по-голяма сестра и по-малка сестра и всъщност това как е повлияло на отношенията и на двете, как е променило двете момичета. Но ти сега ми разкажи за другата част, за другата работа на асоциацията, защото вие не работите само с ментори, а помагате и по много различни начини на обществото. Да, няма да ни стигне времето, със сигурност, така че много проекти и инициативи сме реализирали през последните 15 години. Пак казвам, в фокуса е доброволчеството, така че във всички програми, които се опитваме да правим, участват доброволци по различен начин. Разбира се, не всеки човек, който желае да полага доброволен труд, има възможността, ресурсите и времето да отдели година, година и половина, за да се занимава с деца в менторската програма. Да, това е дългосрочен ангажимент. Това е много дългосрочен ангажимент. Наистина изисква много време и отдаденост. Но въпреки всичко се опитваме, който дойде в организацията с желание да помага, да не го връщаме. Имаме много разнообразни различни инициативи. Работим с деца от малцинствата с цел тяхното подобряване на уменията по български език. Работим с... В момента сме започнали една интересна инициатива за дистанционно подпомагане на деца в неравностойно положение по български език и чуждоезиково обучение и по математика, такива, които по време на пандемията са изостанали с дистанционното учене, възможности нямат родителите да помагат. Отново доброволци са им като учители по тези предмети. Събирахме много дълго време книги, които сме раздали на различни деца, повече от, бих казал, 500 кг книги събрахме през последните месеци от дарители, които раздадахме на деца, които нямат възможност да купуват, да си купуват, родителите им нямат семейство да си купуват, възможност да си купуват книги и помагала. Имаме интересни проекти в селата около Пловдив на територията на община Марица, отново с насоченост трудова интеграция на младежи от малцинствата. Наистина, адски много са инициативите, бих препоръчала, който се интересува да погледне на нашия сайт в раздела проекти, защото сега няма да имаме време да се спра в детайли на всеки един от тях, но наистина много различни инициативи. Понеже спомена селата в областта около Пловдив, интересно ми е менторската програма всъщност. Имате ли някакви планове да излезе извън границите на града и да се насочи и към селата?
Истината е, че ние менторската програма сме я правили доста пъти в по-малки населени места около Пловдив. Имали сме менторска програма в град Куклен, в Съединение, в, казвам, тази община Марица има 19 малки населени места около Пловдив. По-скоро нашата амбиция е да се разширим на национално ниво, защото, разбира се, нужда от менторски взаимоотношения. Има насякъде. Тоест има много деца, които такъв тип програма би им помогнала. И това не са само деца от институции. Всъщност, ние много години работихме и с деца от семейства, които просто имат някакви затруднения в общуването. Така че нашата е, как да кажа, амбиции, планове, които, за съжаление, вече 15 години си остават само амбиции и планове, са да станем национално представена организация и помагаме наколкото може повече деца чрез менторската програма. Да, искрено ви го пожелавам това нещо, Лена. Благодарим. Палци. И сега, уважаеми зрители, след целият този разговор ни остана само едно. Да видим на практика как работят менторите. През седмицата отидохме с екипа до Пловдив и се запознахме с една прекрасна Галена и нейната по-малка сестра. За 2 години двете са сформирали невероятна връзка на взаимно уважение, доверие и дори приятелство. Но всичко това ще видите от следващия материал. Вижте. Пловдив. Градът под тепетата. Градът станал Европейска столица на културата за 2019 година. Градът с най-запазения амфитеатър у нас. Въобще, причини човек да дойде до Пловдив 100. Но не за друго сме дошли. Днес сме дошли, за да се срещнем с едни млади хора за пример. Менторите от Асоциация Голям брат, голяма сестра България. Асоциацията започва своята работа в полза на обществото преди близо 15 години. А през 2018 година става част от проекта «Порастваме заедно», финансиран по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». След края на проекта обаче, за щастие, менторската програма се доказва като устойчива и работеща. И намира начин да продължи. И добре, че става така, защото това е моментът, в който се срещат Галена и нейната по-малка сестра. Галена тогава едва на 16 години. Но показва такава отдаденост към доброволческата си мисия, че асоциацията прави изключение за нея и така тя се превръща в най-младия ментор в програмата. Кажи ми за деня, в който ти реши, че менторството ще стане една голяма част от твоя живот и от твоето свободно време. Бяхме в защитеното жилище при първата ни среща и аз бях много притеснена преди срещата. Не знаех какво да очаквам, дали тя ще ме приеме, дали ще иска да говори с мен изобщо. И в момента, в който стъпих в защитеното жилище, даже беше за първи път тогава, в момента, в който видях, тя дойде при мен, вкопчи се, почна да ме прегръща и аз бях точно така. Усетих едно вълнение, започвах нещо ново, което ми беше неясно, но също време усетих едно успокоение, защото тя просто ме предразположи, точно преди аз да се ме предразположила по някакъв начин. И точно тогава разбрах, че всичко ще бъде наред и че ще изградим някаква приятелска връзка с нея. А т.е. ти в началото си мислеше, че ти ще трябва да я предразполагаш, твоята по-малка сестра, се случи точно обратното. Да, абсолютно. Така очаквах да стане, но беше обратното. А ти чувстваш ли се всъщност като по-голяма сестра? Ами да, се чувствам, защото съм не само в менторския ми живот голяма сестра, и всъщност в моя личен. И може би точно това ми помогна с комуникацията с моята малка сестра, защото аз малко от малко знаех как да говоря с нея, да говоря с дете, което е по-малко от мен, и имаме възрастова разлика от 10 години, но това никога не ми е попречило. На първо място, според мен, човек трябва да е много отговорен, защото ти не може просто да отидеш при това дете и да кажеш, сега ще излизаме, сега ще правим нещо и след това 3 седмици да не се появиш и просто да оставиш така да те чака. За мен това е много важно, да бъдеш отговорен и да знаеш как да постъпиш в различни ситуации, защото не знаеш как може да протече разговор, не знаеш какво ще сподели, не знаеш какъв съвет точно трябва да дадеш на дадения момент и просто трябва да си гъвкав и да знаеш как да предразположиш даденото дете, за да може то да споделя и да знае, че има приятел до себе си, а не само човек, който е дошъл да си говори 2 часа, не след това да остави и все едно нищо не се е случвало. Ти като
като ментор, чувстваш ли се, че ти динамото, което движи живота на твоята по-малка сестра към нещо по-добро? Ами, не мога да бъда сигурна, че така съм динамото, но все пак знам, че съм ми помогнала с нещо. Аз, когато се виждам с нея, се опитвам така да съчетавам полезното с приятното, както и да си играем, така и да научава нещо ново. Учила съм на азбуката, на таблицата за умножение, някакви такива неща. В първи клас не е започнала много си амбициозна таблица. Еми, да, реших малко да я вкарам в материала, както се казва. Но все пак мисля, че съм и помогнала, може би по някакъв начин. И смятам, че тази приятелска връзка, която ние така сътворихме с нея, според мен тя е много важна, защото за всеки един човек е важно да имаш приятел до себе си, да знаеш, че има някой, който да ти помогне. И според мен това е така най-важното нещо, което сме направили с нея двете. Ние да кажем нашите уважаеми зрители, понеже не можем да покажем малката ти сестричка, но тя беше едно изключително щастливо дете с стихотворение, каза на нашия оператор, когато се срещнаха, беше готова песни да ни изпее. И въобще изглежда щастлива. Тя е много позитивно дете, наистина. Никога не сме си говорили за проблеми. Винаги, когато ме види, е споделяла само хубави емоции, за хубави преживявания, даже сега като си говорихме. Просто никога не е дошла и да ми каже, аз имам проблем, искам да го оправим. Говорили сме за някакви по-сериозни теми, но със сигурност тя винаги е супер позитивна и това много ме зарежда, защото аз не съм от най-позитивните хора, със сигурност. Аз съм голям реалист, но винаги, когато се видя с нея, виждам така нещата през розови очила, както се казва, по детски начин. Взаимно си помагате, значи. Да. Може би това пък е идеалното менторство. Да. Ти помагаш, тя на теб помага, отваря ти очите, абсолютно, помага ти, да, някакъв начин да погледнеш на света по по-различен начин. Какво според те прави една менторска програма успешна и наистина ценна? Първо, според мен най-важното е да имаш така сигурен екип за теб, защото аз нямаше как да започна ментор, изобщо цялото това нещо, ако не знаех, че има хора, които ще разчитат на мен и на които аз мога да разчитам, които ще ми помогнат във всеки един момент, ако аз имам трудност. Като почнем от психолог, с когото мога да споделям винаги, ако имам някакъв проблем, който не мога да разреша с детето. Също така самите организатори на цялото това нещо, хората, които са в екипа, те просто винаги са ми помагали и са ме насърчавали към това нещо. Както казах, те самите прецениха, че аз мога да започна на по-ранна възраст менторството. И смятам, че това е много важно. И докато сме на темата за екипа на Асоциация Голям брат, Голяма сестра България, самото му ядро са психолозите, които стоят плътно зад гърба на менторите. Те винаги са готови със съвет или едно на пръв поглед най-обикновено изслушване, което обаче често се оказва най-ценната подкрепа за децата. А още по-ценното в случая е, че психолозите в екипа не съветват менторите с фрази, научени от дебелите книги, а говорят от личен опит. Ивана, ти си част от асоциацията Голям брат, голяма сестра още от самото и начало, преди 13, вече близо 14 години, само че под друга форма. Да, така е. В началото на организацията участвах като доброволец и бях голяма сестра на едно малко момиченце. Илина се казва тя. Почнахме като, нали, с заниманията в училище. Тя беше на 10 години, сега вече е голямо момиче, на 23, мисля, че стана. Самостоятелна, но нашата двойка започна тогава уж на шега. Мислехме, че ще си остане само там, но за щастие тя продължава и ден днешен. Аз разбрах, че дори е била част от сватбата ти, или не? Разбира се, да. Споделяме си празниците. Не се виждаме чак толкова често, както по време на проекта, но си споделяме празниците заедно. Срещаме се, виждаме, вече сме приятелки. Сега вече ти си част от асоциацията под друга форма, както казахме. Ти си психолог в нея. Какво се изразява това? Какво вършиш ти за менторите и за децата? Оказвам подкрепа психологическа и не само, и на децата в двойките, и на самите ментори. Като цяло наблюдаваме, първо правихме подбора, подпомагах, тъй като аз имам щастието да познавам децата по последния проект от много малки. Познавам ги доста добре и с колегите заедно им формирахме двойките. В зависимост от това, кой какви предпочитания, характерови особености има, да ги сплотим, нали, да могат да си паснат. Индивидуални консултации провеждам с тях. Какви качества търсиш лично ти, когато избирате менторите, които да вземат участие в програмата, и какво търсите, когато сформирате двойките с децата? Ами,
То чак някакви определени качества не смятам, че търсим. Единствено важно е желанието. Желанието да бъдем до някого и да му помогнем. В смисъл да споделяме моментите с него, да му бъдем подкрепа, нали, когато той има нужда. Така че това е емпатия. Нали, емпатията трябва да присъства особено в ментора. Децата точно, наскоро бях чела част от картите, които ги бяха попълвали. Те искат да е по-голямо от тях. Те имат нужда. Особено децата, които са от по-уязвимата група, които са израснали без родители в такава среда, нали, защитена, но социална институция. Те имат нужда от човек, който да е само за тях, защото те най-често споделят всичко с някого. Храната, дрехите, стаите, баните, абсолютно всичко им е споделено и искат по-голям човек, който да вземе до някъде ролята на родител, на настойник, на някой, който, нали, да е само за тях, да им обръща внимание само на тях. Те затова, когато дойде един такъв човек, те му се хвърлят на врата, прегръщат го, обливат го с толкова много любов, искрена и чиста. Кажи ми ти като психолог, какви са най-честите съвети, които даваш на менторите, когато те поискат да срещнат с теб? Ами да не се притесняват от среща с децата, че те не са плашещи, те не са страшни, те няма да им навреди по никакъв начин, нито пък ще ги оценяват. Единственото, което могат да им дават, е любов, подкрепа, разбирателство, понякога съвети, и да не се притесняват и да сбъркат. Хора сме. Добре, след 13 прекарани години в голям брат, голяма сестра, разкажи ми за някой случай, който теб лично много те е докоснал. Ами, сещам се за два такива случаи. Единият е за едно момче, мъж, то беше преди много години, може би преди десетина години поне. Едно момче от Разград, мисля, че беше на 4 часа път до Пловдив, който всъщност е осиновено и си е казало, че планът е в много добро семейство и си е казало, че иска по някакъв начин да върне жеста и да направи добро за някого. В момента, в който той дойде тук, беше на обучението и му казахме, че трябва идеята една година, в продължение на една година, два пъти в седмица да се среща с детето. Ние мислихме, че ще се откаже, защото това е страшно много пъти. Той не е студент, не е ученик, нали, да е свободен. Той пътуваше в продължение една година, всяка седмица по два пъти, за да се срещне с по-малкия си брат. И това за мен е, вау, в смисъл, изключително много, много даденост. И също това момче пък оказа много голямо влияние положително на детето. Защото, нали, както е известно, тези деца се в по-подходяща почва за изкриване, нали, бягане от пътя. Не искаше да учи, докато беше, мисля, че в средното образование. Благодарение на ментора, на големият брат, нали, в случая, той успя да завърши средното образование, записа се и висше завърши и работи. Така че това е един страхотен пример, който сега настръхвам, като се сетя за ситуацията, че това момче му повлия абсолютно много на детето и сега е един голям, застоен човек, който си има семейство и жена. Да, този един ментор наистина може да ти преобърне тотално живота може, към по-добро. Може, може. Според Ивана, едно от най-ценните неща в менторската програма е, че тя е дългосрочна. Че това не е кампания, която се случва веднъж годината по Коледа или Великден, а дарява децата в нея с постоянна подкрепа, която им вдъхва сигурност и доверие. Затова, когато срещите между менторите и по-малките им братя и сестри намаляват по време на ограничителните мерки, Галена, точно като по-голяма сестра, започва да се притеснява. Единственото, което може би ме беше притеснило, е факта, че аз не може да се виждам с нея през пандемията, защото мислех, че тя ще се отдалечи от мен, че ще ме забрави, че ще свикне с мисълта, че пак ме няма или че може би съм я изоставила, което аз не исках да се случва и не исках, когато дойда след месеци, тя да каже, ти, нали, ти не дойде, ти ме остави сама. Разбирам, че и по Zoom са се случвали даже някакви срещи, ментори и деца. Ами да, идеята беше да може да наваксаме времето, което изпускаме заедно през пандемията, защото все пак всички започнахме да се виждаме по Zoom и да правим такива онлайн срещи, просто за да може да не губим връзката с малките ни сестри и братчета. Да. След две години вече заедно, по-малка твоя сестричка, ти как се промени за тези две години контакт с нея? Ами аз честно казано, благодаря на менторството и доброволчеството, адски много съм се променила като човек. Смятам, че ако не бях започнала да занимавам с тези неща, гледа ми щеше да е тотално различен и нямаше да съм човека, който съм днес. Смятам, че съм се променила както аз, така и тя към по-добро.
смятам, че аз съм станала още по, така, как да кажа, упорита, по-усърдна към нещата, които правя. Станах по-отговорна със сигурност, защото, както казах, това си е много голяма отговорност. Не знам на какво точно съм научила, не мога да преценя сама за себе си, но смятам, че тя адски бързо попива. И смятам, че поне съм я зарадвала с нещо през тези две години, защото аз винаги се опитвам да правим нещата, които тя харесва, защото все пак те са доста деца в дома, може би понякога и липсва да прави нещо, което тя иска, не е заедно с всички други да правят заедно някакви неща. Кажи ми, къде искаш да видиш по-малката ти сестричка след 20 години? Представи си, че се разхождаш 20 години по-късно на един булевард и я срещаш. Какъв човек искаш да срещнеш в този момент? Ами, тя ми е споделяла, нали, това мога да си го кажа спокойно, че много иска да се занимава с фотография. И честно казано, адски много се надявам да видя някой ден като една успяваща фотографка, която следва мечтите си, защото тя има адски много капацитет. Аз никога не съм, нали, аз винаги съм смятала, че децата от тези институции имат адски много капацитет, защото когато ги опознаеш, разбираш, че всеки има различни таланти, всеки иска да прави нещо различно и като всички тях и тя си има собствени желания. И просто много бих се радвала, ако тази мечта преследва за напред и се сбъдне със сигурност. Какъв човек искаш тя да види и да срещне в твое лице? Ами аз искам да видя един успял човек, който също като нея преследва мечтите си и ги сбъдва по някакъв начин. Защото аз си имам ясен план какво искам да правя, поне за сега, ако не се променят тези планове. И искам тя да види, че може би е дала стимул и на мен да продължа да следвам мечтите си, както тя го прави. И просто искам да се, може би, да бъде щастлива, че има приятел като мен.